Здравейте хора, днес ще взимаме Piper. Малко така ми бъгна малко Brawl Stars, няма значение. Тук имам 100 тикета. Piper, само имам 15 джема да взимам, аз имам 126, но няма да ги хапя. Те 126, защото мога да си купя, може някакъв друг герой, може, например, да си купя някакъв още по-хубав скин. И затова ще вземем Piper. Имам 126 джема, 705 монети и 325 3274 блик. Това се вземаме Piper. Piper най-добрата. Piper. Мифик. Вземаме Мортис. Мортис, Брингара долу сега. Идваме тук. Piper. Ето е моята Piper. Максваме. 6. Не трябва някой гаджет, за да не се смете. Добре. Това се случи така. Потом. Тук. Не. Скин. Се взимам на Piper 4. Ето здраво. Ето. Оправи се. Ай, стига, брат. Хора, кажи, че кой да вземем. Итос? Да. Или вземаме Итос. Или вземам Итос. Или... Не. Или направо. Макокона. Хора, правим ли го? Правим ли го? Ай, правим го. Не ме интересува. 3, 2, 1. Айде! Взимахме го. Най-любимия скин на Piper. Ето я. Имам колко джема? Ми е интересно. Имам 73. Сменям си името. Чай малко. Ей. Що? Сменям си името. Ще се върна като го смиря. Мислех си името. Сега. БГ. Долна черта. Про. Долна черта. 777. Пак. БГ. Про. Долна черта пак. 777. Айде! И сега ми останаха от 127, от 126 джема, като се купех скитла на Piper. И като се смених името, ми остана всичко това 13 джема. Чао!